Али видя, с 2 ръце връзна повече, за хръстната много. С 2 ръце или искам да бъдеш като гюлята да скачаш. Давай! Това отиде в дървото. Кой е следващия? Теодор Тинчев. Вие да не сте братя. Близнаци, еднояични, двояични, еднояични. Взими едно късноволче, че след малко дигнали няма. Ама утре! Едно красиво разбиране. Гени Ангелов. Айде, Гено! Здрасти, Гени, харесва ли като личното? Заповядай един къстовол, Генче ще вземе пайнер. да си вземат. Аз за това съм го пакетирал. Хубаво много свири. Дай да видим ти как ще се представиш. Много близко, маленько вляво. И после дигнали няма МП3 в ръката и... Роберто Иванов, видели си от Испания. Обаче, от Италия. О, Роберто, бамбина. Що не ви капа момичета? Аз само малко ви капа, бамбина. О, дай ми как си иска стопоните. С 2 ръце е по-точно да знаеш. Роберто в Италия ще добре да опиташ. Шегувам се. Това следващия. Светослав Иванов. Здрасти, Вате, харесва ли ти повика? Нали, шоуто е на ниво. Ма ние се раздаваме, виж? А аз не ми един къстово. Не, чакай, защо не вземеш макаго на мотина да си? Макаго, дърво. Ти май си да чуди. Далече. Нема, това е на твоя дедо чекува. Давай, мятай.